едно изказване на Станимир Стоилов от днес, което беше, че крайно време е държавата да обърне внимание, да помогне на Левски и ЦСКА. Изказване, което съвпада до известна степен и с нашите възгледи. Аз това казах преди една седмица. Вече не по-нова, май беше преди една седмица тук. Стоилов едва ли е гледал пред банята, но абсолютно повтори днес и затова винаги мога спориме с него да сме се карали за какво ли не през годините, но се радвам, че с него винаги сте на една вълна за футбола. И ще го кажа кратко и ясно, и ще го повтарям и тук, и порадите бутонките, и мисля да ни стане кауза. Няма как Левски и ЦСКА да нямат добри стадиони. И двата отбора. ЦСКА и Левски, не ги степенувам, няма, не единия отпред, другия отзад. Двата. И не ме интересува кой ще ги прави. С тия помощ, държава, община, областна управа, който ще да стига само причини и пречки да нямат Герена и армията да не са хубави стадиони. На едното нямало катерички, на другото кой там плащал такса сметне, плаща ли плаща. Айде да се сложи от нека една черта да се види на каква основа да се стъпи да се направи. Защото политиците ще изкарчат 5 стадиона само избори да си правят. И да си ги мерят парламента. Парламентът е едно просташко място, на което се избият от 6 месеца. Един закон, че се разтури парламент без закон да се приели. И го казвам без никакви политически пристрасти, защото нямам. Значи могат да се трошат милиони за това. Да няма стадиони, Левски и ЦСКА. Почвам ви казвам, ще повтарям всеки път като поп. Докато не събудим хората, докато феновете на Левски и ЦСКА не си го поискат. Даже реално погледнете, ние национален стадион нямаме. Нямаме. Ние нямаме никакъв стадион, Лудогорец имат един сравнително добър тук стадион. Тук чувам хиляда пречки, да. Армията и Герена да няма как да ги правим. Някакви пари, там пак милиони трябва да дават. Да. Истината е доста по-неприятна обаче, отколкото ни се иска на нас. Истината явка е, че ако поискат феновете на Левски и ЦСКА, ще им направят стадиони. Феновете на Левски и ЦСКА, те си искат. Въпросът е, че техният проводник са самите клубове. Не си го искат както трябва. А както говорихме, нито Левски, нито ЦСКА имат ясната представа какво точно искат и как да го постигнат. Защото нито Левски в момента може да си позволи да каже искаме да направим точно това, това и това по този начин, нито ЦСКА. Още по-малко пък да са двата клуба заедно. А тънката подробност е, че не трябва да са само двата клуба заедно, а всичките клубове, които се нуждаят от своята инфраструктура, да се съберат, получиха, да си направят. Точно така. Във Варна бях миналата седмица, там, нали знаеш? Там си от 20 години. Там няма никой. 20 години. Говорим, бе, така си стои, просто е... Едни получават, други не. Тия, където получават, си мълчат, за да получат. Тия, където не получават, си траят поради някаква друга причина, за да може казвам, да не ги стиснат по друг повод. Аз ви казвам, повод. Като моя позиция, почвам да дудна Левски и ЦСКА да имат стадиони. Не да стоят и да си бъркат носовете, естествено, клубите нищо да не правят, да ги построят. Да се започне диалог, от който да се произведе нещо. Не да слушаме глупости на тоя или ония 20 министри, че мият на спорта. Защо се гледа така лековато на спорта? В края на краищата да се направят 2 или 3 стадиона, не пък чак такова вече перо от бюджета, нали, което да наруши... 5 стадиона, че изкарчат само на избори да си играят. Ама точно за това става... 5 стадиона, че изкарчат до година още 2-3 пъти, ако ни изкарчат. Тук не става въпрос да се искат пари. Тук става дума да се развържат ръцете на клубовете сами да си ги направят. Да, бе, да сега да измислят по каква законна схема. Не искам да използвам само думата схема, защото в България тя е груба. Чакай, да измислят закона и начин да се направят. Ама чакай, защо и държавата да не помогне финансово? Ще ти кажа в момента защо държавата да не помогне финансово. Защо трябва да се зарибаме? Защото през годините, да правят избори. Не, защото през годините и двата клуба в различни етапи на своето развитие са демонстрирали своето пренебрежение към държавата. Е, с какво мога се го демонстрира? Какво? Стига да чакам. Защото, ето, давам ти примера с Левски в момента, който харчи пари за щяло и за нещяло, ама за държавата за осигуровки и за вноските към над пари няма. Левски. И това е от години назад. Левски същото беше и с ЦСКА. Същото е било и с други грандове в България. Така че това е принципно положение. Но това е верно. Левски, макар да закъсняват, ти трябва да си изряден към нея. Първо. И тогава започваш да искаш. Иначе е много хубаво ние тук да си пледираме за нещо, но отговорността е споделена. Извинявай, ние тая тема за стадионите ние дъвчим от години. Ти вадиш тук час по ние час. Ние не пледираме да ни направят нашето студио много готино, по-готино. Или моята, твоята и неговата къща и на Ники на редута къщата. Нито ще си ги носи Ганчев, нито си Раков, нито теките наследници в къщи стадионите. Така. Апелираме двете най-големи фейски маси. Хубаво, че помогнаха на Ботев и Локото. Още трябва да го направят, за да им завърша стадионите. Да имат хубави стадиони. Апелираме фейските маси да имат нормални места, където да седнат и да прекарат добре.
90 минути хоби от седмица. Въпросът е, че на нашия апел би трябвало да има някакъв отклик. Разбираш ли? От хората, които от тях зависят нещата. Окей, бе, ясно, че трябва да ги събудим. А то няма. Ими ясно, че трябва да почнем и да говорим по-често и да събудим някакъв дебат, който да произведем. Това, което още не мога да си обясня, не искам да се връщам на тази тема за Джо Диксън, защото аз в интерес на истина тогава най-много се зарадвах не на милионите, които разправяха, а че първата идея беше да се направи стадион. Но, това беше кукичка, мисълта ми е, как не мога да разбера, как хората по цял свят разбраха, че това е място за страшна печалба. Да бе. Просто това е бизнес, да, който върви, това не се спира, А това в цял свят е така. Да. Сега не се връщам примерно на хокейен матч, като отивам в Германия, когато съм винаги ходил един път или два пъти. Абе, остави я Германия. В Белград направиха стадион за 6-7 хиляди човека на покрива на един от половете. Казвам ти какво става. Можем да ни, значи, ти отиваш там и там стоиш 5 часа с децата си. Ядеш, пиеш, разхождаш се. Като казвам Левски и ЦСКА, не значи, че сме забравили на Локо София, който го държат в ужасно състояние. Славия криво ляво, той си стои с старата конструкция, горки, ама най-запазен такъв излежа все още и така нататък. Скоро един непознат номер ми прати във Вайбър снимка, стоял септември как излежа. Вие ходил, аз не съм ходил. Стадион септември, мислих, защото и аз видях снимка. Прати ми снимка, непознат. Да ви го пусна. То човек... не излежа, че е стадион. Да. Това е такава гора там, човек си помисли, че залесява нарочно. Стадион септември, на който борето мога не чете лекция, какво се е играл. Аз помня какви мачове си играли, камори преди. Как бе, какво и за какво да говорим тогава? Наш зрител ми пусна от Бургас, на един от най-модерните стадиони в България. Аз бях на море в Поморие и видях как е заключен стадиона в Поморие, който е с изкуствена трева, иначе е направен перфектно, с козирка, с кабини за радио и телевизия. Но понеже имало изкуствена трева, не бил взел лиценз. И това ми обясниха. Поморие се скапали, няма ги някакъв юношки отбор, преди само поддържат. И няма ли лиценз, защото бил с изкуствена трева. И викаме хора, че ЦСКА игра с тях бой с изкуствена трева. Ми там месите хора ми казаха, не вярвах, прочетах в интернет, така е, бил с изкуствена трева. И добре, ама това е... тича терена, понеже има лиценз. Стадиона по море си стоеше заключен, където и до тия първото ми място е да видя стадиона. След плажа стадиона си стои заключен, стари реклами на купувайте си билети от преди 2-3 години. Един прекрасен стадион стои заключен, след 2-3 години ще е раздясал и приключил. Да, бе. Затова моята теория е следната. Държавата е най-лесно ние да критикуваме и да искаме. Ние трябва да искаме, но нека да не забравяме, че ние сме държавата. И за да се стигне до това искане, най-лесно е да се обединят всичките, които трябва да искат, да се разберат какво искат, плюс Футболния съюз като допълнителен проводник на всичко това. Футболистите, бе, Ботев и Локомотив се обединиха при кмета насякъде и почеха. Нещо се прави там, дано се довърши. Поначало проблема на нас, българите, е, че ние не сме много по обединението, макар че днеска е много подходящ момент да говорим за това нещо. Е, подходящ, не? Ние не сме много по това нещо. Ние сме, аз така открих предаването, никога не сме били по-разединени. Вижте ги, какво си говорят днес политиците. Да, вижте ги, един с един, те не си кажат добър ден. Не е нормално. Да не да се те не си кажат добър ден. Ма един до един. То там ще стане като както се мразят феновете на Бетер. Левски и ЦСКА. Бетер. Как да, просто... как да стане? Се точно така да стане там. Абе, виж какво става. Сега, чак. Не се почва да се бият само. Макар, че... Кой, някой си забой. Никога не е късно. Днеска всички политици... Въобще не ги коментирам. Сутринта прочетах, всички политици ни поздравяват със единението, казват като нашите предци, ние трябва да се обединиме. Обаче... И следващите два абзаца наплюват всички останали да свои конкуренти. Няма как да стане. Стига с тия политици. Защото... От тях зависи, бе, стига с тия политици. От кой да зависи? Значи първо от нас зависи да изискаме. Абай, стига от нас. Да, от нас зависи, ние хора мачове. Две години говорим за това. Ние не знаем какво искаме. Поне две години. Какво да правим? Искам Левски да има стадион. Искам да... Така, ти искаш Левски, аз искам... Ма и аз искам и ЦСКА да има стадион, бе. Колко път сме го казвали? Аз искам като хода на мач, като хода на мач да не си слагам старите дрехи. Или после да си хода колата на автомивка. Знаеш колко лескари сме си говорили? Окей, дай да видим как да стане. И ми е казал как да стане. Когато Гриша Ганче преди две години ли колко каза, че миналата година, март месец, че е първо ще направя. С колко лескари сме си говорили? Всички са, нека им направят стадиона, защото тогава ще направят и нашия. Ма затова казвам на двата. Нали това е, значи, ще става дума. Да, ще слушам цел живот, че на ЦСКА има 5 катерички и 2 дървета, дет Ники Ревождате. Ясно, на ЦСКА стадиона е там. Кво да направим? В парка им измислете го, бе. Кой да го измисли? Ние да го измислим. Да слушаме, окей, кого ще се правим? За това взимат пари, бе. Кметицата, кмета, областния управител, президента, премиера, кой ще е, който иде на власт. Разберете се, напредте го този стадион. Направете на Герене, тука на Левски стадион. Къде е бил преди 50 години, какво ще се жалме, тука. Айде, направете ги.
чета разни коментари, така наречени защитници, природозащитници, зелени, не знам си какво. Няма да строите вие тук. Чакай, бе, колега. Ти като си толкова загрижен за природата, много загрижен за 10 дървета в Борисовата градина, излез на някакъв диалог с клуба, виж, чуй неговите планове, сключи някакъв договор, с който да се задължат за неустойки, ако направят някакви порази. Няма как да се премести. Значи да се разберат, бе. И в същото време... Има община да се съберат, да седят да говорят и да го измислят. Екологите, те са си, има си своите виждания. Окей, зелени, червени, всяк. Съберете се, говорете, ама го измислете и действайте. Защото минаха 10 години от тия катерички, слушаме и две дървета. За Герена да не говоря колко години. Ще ми е много любопитно да си дадат становището за гората край Западния парк, която е по пъти нагоре към, към Суходол, че нещо уредява, пък тя няма. Няма много сериозна. Аз бих питал, какво става с колодрума до армията, защото съм отрастал. На Ситняково и това ми беше парка, си играех, карах си Балкан. Какво става с колодрума? Какво става с басейна Мария Луиза, който си заключено 100 години? Какво става с мотописта, през която се разхождам всяка вечер? И един Кенев, ако не знаете, с извинение. Мотописта е Кенев на южните райони. Това е. Къде е, кой ми има после явката и кой ще ги политиси? Кой да го направи? Стадион Дружба, къде отиде? На стадион Раковски, на който съм отрастал. Пелето прави чудеса. Да. Нещо се опитва сега да направи един чисто нов терен, хибриден, разкошен, там сам се мъчи нещо да прави. Ей, там с това стадион Раковски, това е център, това е на такова бижу е там. Разбирате ли, че това нещо се случва, защото просто на никой не му пука. Е, за това го говорим. Някой го прави тихо мълком, всички останали не им пука. Ма явка, ние за говорим, това, да, съгласен съм. Говорим, бе, знаеш, за мен това ми е една от най-важните теми. Нашата работа не е такава да говорим. Много се но радвам. И, малко и като казваш политиците и хората. Има анонимна заплаха за живота на шефката на парламента. На довечерта и на другата вечер, както трябва, се разкрива кой е на вида си и се арестува. Така трябва. Ма така трябва за всеки. Така трябва за всеки. Защото всеки от нас е получавал достатъчно заплахи или какви ли не други хора. Ако така работи държавата за всеки, както за шефката на парламента, ние че сме супер. За това говорим. Е, какво бе, Боре, така е, бе. Да, бе, ясно. Аз ние старахме на години, няма за къде чакаме. Ние какво ще чакаме? Те построят, че ни няма. Искам да видя в живота си нещо хубаво построено нормално. И аз искам. И сори, че съм по-остър. Това, което винаги най-много мине. Що? Просто това, няма мачове, използваме да повдигнем тази тема. Това, само което винаги говорим. Много мине тежало, положението на нашия стадион просто. Аз ти казвам честно, колкото на времето това ми беше любимото место и като дете, и после като юнош и младеж, да хода, мен не ми сходи сега там. И на мене. Просто няма, въпреки и сектора, той дето го направих, имам и там карта. Той тече. Той не, тече, той тече вече, той отива в декина. Той до една-две зими сектора на Герена ще се срути. Да. Просто ще стане опасен и ще го затворят. Преди да се срути. А на ВЕС сектора, ако минеш, цял ред седалки пада, ако закачиш скръка. ВЕС сектор е страшно там. Освинваш се цели и целият ред седалки, защото се спълна винче закачени и пад. И там стои затворен над тунела от 5 години сила. В Пас Русев стои затворен. Некво петно бетон не мога да налеят. Е, това е. Така, тая тема ще продължим. На Славия стои табото с цифрите, само да кажа. От времето на любиме с 13. Чичкото с цифрите сменя табото. И на ЦСКА стои табото. А на ЦСКА сломапички химически туалет. Сега, и за двете табло мога да ви разкажа много неща. Обаче нямаме време. Знаеш ли кое е таблото на Славия? Това е старото табло на Васил Левски. Знам. Най-първото табло отиде на Раковски на Васил Левски, а това отиде на... Това беше старото на това, при да почнат да правят таблата. А на ЦСКА таблото съм гледал първи матч с това ново табло, то беше страшна радост. 68-ма година. Ема не, за вас, иначе, нали, там другите. И това е 68, знам какъв е матча. ЦСКА победи Черноморец с 7-0. Това е първият матч на Петър Жеков за ЦСКА. Новото табло и там се го показваха, нали, как се ако приеме с тия табла... Което табло е такъв майтап, да, днеска това са 50 години след ако това. Ако приеме, че футбола, ако страни футбола с технологиите, футбола не е при смартфоните, не е при Нокията с копчета и фенерче, а е при стационарните телефони с шнур и кабел, дето дигаш. Е, това са ни стадионите, там сме спрели. С шайба набираш, ало, бабало, добре съм. Български телефонен апарат с две букви, кръстословици, както пише. Да. И така. А някой са, а някой са още на пощата, дето, ало, Шумен, трета кабина, бабало, чуваш име, дойдох си. Е, там сме, на това сме спрели. Може, правиме избори след бърза избори. Поръчка за тяхна сметка, като види. Тук съм на морето. За Силистра кой беше? Там сме. Гледайте допълнително видео съдържание от Предбанята онлайн, само на сайта maxsport.live.